Да имаш плочки и ясно изразена коремна мускулатура е може би една от основните цели на много от трениращите. Това обаче може би не е толкова добра идея, колкото си мислите. Нека ви кажа и защо. Плочките са топ цел не само на много от мъжете, но дори на немалко от жените. И докато няма как да се отрече, че тази визия е много привлекателна, поне на външен вид, то на едно друго ниво може би не е това, което много хора очакват. В следващите минутки искам да ви дам малко храна за размисъл и да повдигна една гледна точка, която малко други хора повдигат. А именно, че да имаш плочки може би не е толкова добра идея и не е подходящо за всички. Една от основните задачи и приоритети, които нашето тяло има, е да поддържа сравнително строг контрол върху теглото ни и да не позволява то да се покачва или понижава твърде много. Това може би е странно да се изрича във време, в което наднорменото тегло и затлъстяването са основен здравословен проблем в световен мащаб, но това е друга тема. Изниква въпросът обаче, как тялото ни преценява какво тегло да поддържа. Отговорът може да бъде сложен и дори няма да се опитвам да го обяснявам в детайли, но една простичка теория е тази за Body Weight Set Point, позната още и като Body Fat Set Point. На български не съм срещал подходящ термин, а директният превод звучи не особено добре, но накратко това е определена точка, определено ниво на нашето общо тегло и телесни мазнини, при които тялото и организмът ни се чувстват най-добре и функционират оптимално. И тъй като тялото ни много харесва това ниво, с помощта на десетки и дори стотици механизми, прави всичко възможно да направи така, че да го поддържаме дългосрочно. И ако се отклоняваме, това да се случва в тесни граници и за сравнително кратко време. При всеки човек този сетпойнт може да е различен, особено когато става дума за количество телесни мазнини. При някои хора този сетпойнт е много ниско. Това са хората, които натурално и без особени усилия могат да поддържат много нисък процент телесни мазнини за дълго време, без това да оказва отрицателно влияние върху здравето им. При някои хора обаче този сетпойнт е малко по-високо, а пък при други много по-високо. И тук настъпва онзи момент, в който според това какъв сетпойнт има човек, може и следва да има различни очаквания и различни цели. Защото ако сте от хората, чието тяло се чувства най-добре на 18% телесни мазнини, а се опитвате и имате за цел да поддържате 10% целогодишно, това ще е един много труден за вас процес. Да достигнеш 10% телесни мазнини не е невъзможно и дори бих казал, че е възможно за всички хора. Някои от хората обаче ще имат много по-големи трудности както да постигнат тази цел, така и да я поддържат. Затова и съветът ми е, ако вие сте от тези хора, задайте си и помислете добре върху въпроса. Заслужава ли си целта да постигнете толкова нисък процент телесни мазнини и ще имате ли възможността да я поддържате в дългосрочен план? Дали ще може да се борите ежедневно с високите нива на глад, с ниските нива на енергия, ниското либидо, лошото настроение, загубата на сила и прогрес в тренировките и редица други, които ще бъдат ежедневно с вас. Изниква въпросът обаче как да разберем какъв е нашият сетпойнт. И за съжаление общо валиден отговор няма. От една страна това може да се разбере чрез експеримент и опит да постигнете много нисък процент телесни мазнини. Ако този процес е изключително труден и мъчителен, ако сте опитвали, но не успявате да задържите тези резултати за повече от месец-два, ако въпреки отличната на пръв поглед форма се чувствате ужасно, то е много вероятно вашето тяло да се чувства по-добре на по-висок процент телесни мазнини. И съвсем логично, това как се чувствате при дадена телесна композиция също може да е знак. Ако в сравнение с 10% на 16% телесни мазнини се чувствате супер, пълни с енергия, прогресирате в тренировките, нивата на хормоните ви са по-добри и така нататък, то това вероятно е златната среда за вашето тяло. Да, всички искаме да можем да поддържаме 10% телесни мазнини целогодишно, но за съжаление не за всички това е възможно и най-важното е да си напомняме, че правим всичко това преди всичко, за да се чувстваме добре и да сме физически и психически здрави. Това какъв билет изтеглим от генетичната лотария оказва значително влияние върху нашите резултати, независимо дали става дума за това колко нисък процент телесни мазнини можем да поддържаме с лекота или пък за това колко мускулна маса и сила можем да развием. Препоръчвам ви да изгледате това наше видео, ако искате да разберете какъв е вашият генетичен потенциал. Не забравяйте да се отбиете и на нашия уебсайт bb-team.org и да разгледате услугите, с които можем да ви бъдем полезни. Благодарим и нашите партньори за възможността да заснемем това видео в тяхната зала за високоинтензивни функционални тренировки Skillbox by Atama. До скоро!